пише ти? Защото съм майка на дете с умствено затруднение. И зная, че твоето бебе също има умствено затруднение. Знаеш ли, когато се роди детето ми, много хора ми казаха да го оставя в клиниката. Казаха, че трябва да съм луда, за да го взема вкъщи. Чудих се, какво ще стане с него, ако го оставя там. Доктор Симеонов каза, че в клиниката могат да поставят диагноза в срок от 10 дена. След което децата или се връщат вкъщи при родителите си, или отиват в майчин дом. Именно в такъв дом научих много неща за съдбата на тези деца. При нас децата идват по социални индикации най-често. Родители, които не могат да се грижат по една или друга причина за тях. И изоставени деца от родителите, които се осиновяват от желащи семейства. Доста от децата в дома изостават в нервно-психическото си развитие, което е обусловено и от изолирането на децата и невъзможността за контакт с други деца и хора, а и невъзможността да им се осигури една нормална семейна среда. И това, от което най-много се нуждае едно дете, е любовта на родителите и на семейството. Аз мисля, че тези деца имат една огромна необходимост от топлота и от нежност и от нашата любов. Не толкова изразена в пари или в някаква финансова подкрепа, а в подкрепа на това, че те са едни мислещи същества, хора, които имат необходимост да бъдат интегрирани по някакъв начин в обществото. И обществото не може да се прави, че те не съществуват или да се сеща за тях само по време на празници. Има домове, където живеят деца като нашите и там се грижат добре за тях. Например, в дом номер 8, където имат добро отношение към децата и ги учат на много неща. Не само играят, а пеят, дори танцуват, рисуват. Даже и допълнителни уроци. В един друг дом, това е домът в Мездра, се отнасят към децата като към свои. И дори много от студентите, които отиват там да помагат, взимат някои от децата в своите домове за уикенда. Там ги забавляват и се грижат за тях.
едно ежедневно позитивно отношение към тези деца, към тези хора. Защото именно когато бъдем при тях или когато ги виждаме и когато ги забелязваме, че те съществуват, те тогава усещат нашата подкрепа. Естествено, всеки един човек трябва да разбере, че те съществуват и че имат нужда от всеки един от нас. След като съсредоточих енергията си върху напредъка му, животът стана вълнуващ за всички ни. Сега вече имаше надежда. Надеждата, че той ще развие заложбите си и че ще заживее плодотворен живот. Собствения си живот. Сега имахме надежда. Научихме толкова много за важността на различните видове терапия, дори просто за игровата терапия. Намерихме детска градина и се консултирахме, а по-късно и дневен център, където нашето дете можеше да се развива.
Това инструмент свири? Стрелца. Така. Това се казва маракас. Маракас. Първо да вземеш голямата червена чаша. Вземи я в ръка. Браво, Илица. Вземи я. Какво е това? Какво взе ти? Чаша. Коя чаша взе? Голямата или малката? Голямата. Браво. Остави я на мястото, а сега вземи малката червена чаша. Малката червена чаша. Браво. Какво взе, Илица, ти? Малката чашка. Ето тук я поставяме. Къде ни я разказва, че без него приказката не може да... Заловил се дядо да я дърпа. Ряпата вади. Дърпал, дърпал, дърпал. Ряпата се не плаща. Баба вика внук. Внучка е ла. Наред с програмата за обучение, ние се стремим да разнообразяваме тяхния начин на живот, като посещаваме други празници, които са в Пазарджи, които се организират. Имаме инициативи заедно с класове от масовите училища. Много често посещаваме градската библиотека, посещаваме кафене, ресторант, сладкарница, за да могат да знаят нашите деца как, нали, да се държат на такива места и за да може и обществеността да знае, че съществуват такива деца и те са като всички останали. Сутринта да идеш на реката и да хванеш една риба, да напием риби на чорба да ядем. Е така. Радно. И кой е пръстата гора? Мамичка. На играта. Би. Набере. Гъвки. Качулати. Основните цели на центъра са тези деца един ден да могат да бъдат интегрирани в нормални детски градини, в нормални училища, и да могат да се интегрират в обществото колкото е възможно повече, да се чувстват самостоятелни, да се чувстват доколкото е възможно по-равни с другите хора. На тези деца не им е необходимо
милост или милостиня. Необходими са, разбира се, пари, необходими са средства, за да съществуват такива центрове, необходими са средства на семействата на тези деца, защото те са много затруднени материално. Но не само това е важното. Тези деца, като всички деца, имат нужда от много обич. Записахме го в специално училище, където той продължи да се развива. Кукличка означава една какво? Една, кажи я ти? Една кукличка. Една. На другата картинка е нарисувано какво? Момче. Точно момче, то е точно една. Една дума. А под момченцето какво виждате на рисунка? Топ. Желен чуци, който не яде, той голям не ще да порасте, не ще има розови страни, всеки ще го победи. Тънки, бели и високи, но дошли деца жестоки и нарязали корат, да написали си имената и заронили са в житки двете хубави грозички. 20. Брой? 30. 40. 50. 60. 70. 80. 90. 100. Те са, през пролета са отивали в гората.